Здравейте от Youth Street Варна. Малко по-рано бяхме на събитие на дирекция превенции към община Варна. Пред мен е една от наградените участнички, Дария Великова, която е наградена с това да е най-добрата от най-добрите. Кажи ни как се чувстваш, като си най-добрият доброволец. Чувствам се, разбира се, удовлетворена от това, че съм си свършила работата правилно и че това мое дело е било оценено. Как реши да се запишеш за доброволец? Това беше, между другото, първия въпрос, който ни задават, когато отидем на обучение. Какво те мотивира да станеш доброволец? Мен ми мотивира това, че ще имам възможността и имах възможността да помагам на много млади. Какво представлява доброволческите дейности, които ти си извършвала? Нашата дейност в дирекция превенции се извършва в това, че ние получаваме знания по три определени направления, а именно рисково сексуално поведение, трафик на хора и психоактивни вещества. След като получим тези знания, ние имаме възможността да ги представим на по-малките наши връстници. По този начин ние извършваме нашата превентивна дейност и ги възпираме да извършват определени лоши действия. Кажи ни на какво те научи това, че си доброволец и какво те научи? На какво се научи и какво те научи? Научих се на това, на първо място, да разбирам и да успокоявам хората пред себе си, когато имат някакъв проблем. Научих се също така да говоря пред публика, което е много важно умение, особено в днешните времена. И най-голямото удовлетворение, всъщност, което получих, е това, че се научих да изслушвам и да слушам правилно, не само да чувам. И може ли едно послание към другите доброволци, към всички млади хора? Бъдете добри, подавайте ръка, дори когато не ви бъде поискана помощ.